Здравей! В днешното видео ще ти покажа как да си направиш ето такъв интересен венец за врата. Като материали ще използвам ето от това нещо. Ще направя една панделка. Ако намеря линк, ще го оставя в описанието към Shein или от AliExpress, където съм го купувала. Една силиконова корда, не еластична. Клещи, химикал, ножица. Малко топченца, стиропорени топченца с дръжки. Имам останали 3 лави и няколко сребристи. Ето тук имам едни брокатени манички топченца сребристи, които също мисля да използвам. Тези двете са от Jumbo. От тези мисля да ползвам розовите топки. От тези са същите като тези, само че по-големи. Ще ги използвам всичките различните размери. Затова съм взела клещи да подрежа дръжките. Тук имам лилави и сребърни топки, които са ми останали. Имам от тези сребърни лилав цвят, води се Ева материал, микропореста гума 2 мм. Тези са от Емарт, мисля, купувани. От тях мисля да изрежа листенца, като с химикала ето тук ще направя едно шаблонче, после ще очертая. Тъй като само топките, трябва ми още нещо като детайл. Това от Jumbo си купих едно листо вчера, тъй като от Shein като поръчвах. Не се сетих да си поръчвам още допълнителни. Всичките, които поръчах, са ми на елхата, а пък не искам да си развалям там бройката. Малко по-голямо ми идва за венеца, който имам, но така ще го наглася, така че да не е очевадна разликата в размера. Тук имам стилец топъл силикон, него ще използваме днес основно. Това ми е стария венец, който си бях направила преди 4 или 5 години. Него даже на един бял конец го държах. Но мисля сега да го сменя с силиконовата корда, тъй като ми струва, че ще стане по-здраво с нея. А и няма да се вижда. Тук просто бях си намотала, сега ще ги махна тези панделки. Бях си ги намотала една тъмна гирлянда. Да, между другото ти съветвам да използваш тъмна гирлянда, ако имаш. Защото светлото, виж каква е разликата. Това някак се изстои по-тъмното, по-естествено според мен. Докато това, нали, се личи, че е изкуствено. Мисля сега да махна панделките. Аз тях съм ги закачала директно на самата гирлянда, за да ти покажа как съм направила венеца. Тях ще ги използвам за нещо друго. Така. Тъй като е тръгнала да ми се маха гирляндата, ще махна цялата и ще се я надия наново. Така да ти покажа как изглежда кръга ми, който изобщо не е прав. Виж, за направата на този венец съм правила от някакъв кашон, кръг, който не съм го правила с перегела, тотално виж как тук се разминават, но когато сложиш отгоре другите неща, не се вижда разликата. Та за основа ти препоръчвам един картон да използваш по-дебел от кашон и съветът ми с перегел да си ги направиш по-добре. Рязането е кофти на картона с ножица, но иначе, даже тук да, от очертанията ми се вижда как съм правила. Сега мисля първо да си нарежа листенцата и след това да започвам с пистолета с топъл силикон директно да си работя. За целта така тук си късам, си начертая тук едно листо. Да, може би това като размер ми се струва, че ще ми допадне. Искам да е по-голямо от топките, да, за да мога, нали, като го слагам отстрани, да топките да стои добре. Сгъвам си го на две, за да ми излязат еднакви листата от двете страни. Тук си оставя малко повече място, за да мога да си го залепям с силикона. Ето така. Може би тия маничко бих ги намалила като размер. Да, това като размер е добре. И сега ще си ги очертая тук на листите. Като честно казвам, нямам идея колко ще използвам. Почвам да чертая и да режа, пък преценя във времето. Може би около поне половината листи от двата ще използвам, така че 10 поне ще излязат от бройка от всяко. Гледам така да ги чертая, да оставам минимално количество остатъчен материал. Предвид формата ще има остатъци със сигурност, които, честно казвам, не мисля, че ще ги използвам за нещо смислено, така че може просто ще ги изхвърля. Сега ще изрежа по едно листо да видя как ще се получи на практика.
съчетанието между листата и топките. И другите вече ще ги направя извън кадър, ще ги нарежа. Не лошо. Любопитно ми е, само аз ли така си купувам някакви материали, защото са ми харесали, после си стоят и си чакат да им дойде времето или веднага каквото купиш го използваш. И тук е листата. Сега си ги послагам по два еднакви на топка в същото положение ъгъл. Честно казано, добре стои. Не са ми прекалено големи, а и малко от цветето, тъй като самото цвете е огромно на фона на този на този венец. И от тези мисля малко така да си предам и от тях малко широчина на венеца, тъй като не можах да се намеря тук вкъщи някакъв картон, който да мога да изрежа, да го направя по-голям, и с помощта на тия листа ще го разширявам навън. Така, сега ще се отрежа от листенцата още за 10, не знам дали ще... Може и да използвам всичките от тия и да станат 10, пък мога да ги използвам за нещо друго после. Така че след малко ще се върна, извън кадър ще ги нарежа и вече почваме украста на венеца. Така, излязоха ми 11 сребристи и 10 от тези лилавите. Преди да преминем към работата с пистолета с топъл силикон, ето тези с дръжките, мисля да си ги обособя на няколко купчинки от по 3, да си ги подготвя от сега. Може би няма да използвам всичките от тези. Ще оставя за някои от другите неща, които мисля да правя. Мисля лилавите да бъдат най-отгоре, отстрани да ми сложа по две сребристите. Това да ми бъде едната клонка. А пък също така, като свършат лилавите, ще направя по 3 сребристи, така няколко купчинки, колкото ми останат тези, за да мога да ги слагам между по-големите топки пълниш. Така, като гледам, общо 6 ми се получиха. Така, за панделката ще ми трябват 6 от едната страна, или не, по-скоро 5 ще отрежа от тук и с останалите вече ще направя самата панделка. От тук малко ще си отрежа и още едно парченце, което да захване цялата панделка. Така си го режа това и тук ще или пък не. Това го сложа. Сега ще си го премисля как да го направя. Ако това остане, панделката ще виси ето така. Като ми се струва малко, сякаш и другия вариант, просто така ще я прехвана. Който може би е не лош вариант. Да, ето това мисля. Ето така ще бъде панделката. На топките ще им махна вървичките, които съм им слагала преди за каквото там съм ги използвала. Гледам максимално всичко да си подготвя, за да мога после само да лепя. Дали ще отидат всички топки, надали, но ще ги използвам и за едни други неща, пак ми трябват без вървички. Ще си отделя листата ето тук върху топките, за да имам място после да си навия венеца. Тези работи ще ги направя. Тези си ги слагам така. Другите, тези белите няма да ги използвам. Тези имат съвсем леко някаква топлина, но ще се вържат пък добре. Така че ще си ги изсипя сега в една кутийка. Като ще гледам по-големите топки да използвам повече. Тези най-малките може би няма да ги използвам всичките, затова и не ги вадям. Така, но тези мисля да си отрежа малко.
За сега тези 6 ще им отрежа дръжките. Ако ми потрябват допълнителни, ще си отрежа и от тях. Така. Тук това цвете си има щипка, с която мисля да го закача, само тук. Трябва да видя как да го препъна точно. Затова сега пускам си пистолета да загрява и започвам с венеца. Така, измествам си малко място тук да направя с топките и идеята ми е така да си наглася тук това. Тази панделка ето тук така да я поставя. Това е с щипка и директно ще се го защипя. Вече ще се го донаглася как да стои панделката. Панделката ще си я залепя така. Тук гледам да е надолу да сочи. Ето тук около това голямото цвете, мисля да почна с малко от лилавите листенца. Къде ще мога да подпъхна малко. Залепям ги едно за друго. За самият венец. Отгоре нали ще сложа топка. Ето и тази розовата топка мисля да сложа. Мисля една купчинка от 3 топки, може би една матова. Тази малко не идва. Да, ето така ще си я разпределя купчината. От големите топки, пак така 3. Само че този път ето така мисля да ги направя. Тук вече отгоре нещо друго ще измисля да им сложа. Така, топките за момент ги отдърпвам големите. Малко мисля тук с листата вече да си поиграя. Чудя се едно листо и така да вкарам. Не, даже 3. Да, тук така ще сложа по едно листо. Натискам хубаво. Сега следващото. Да, сега без лилавото. Ето тук така 2 лилави мисля да сложа, може би. Да, така листата ми харесват. Така, тук да не го сложим. Да, може би и тук вътре ще подпусна още едно от тези листа. Да съответно от лилавото може би не е лоша идея. Тук ако сложа 4 пък ще ми дойдат много тук. Добре, измислям ги малко тия листа. Искам ми се с ето тази топка, тук още от тези топки розовите ми се иска да сложа. Ето тук някъде ще ми виси кордата. Тези маничките, да, ето тук. На самото листо ги залепям. Това хубаво стои така, като го потигна. Като го тигна, може би трябва да го залепя малко, като ми се мести. Може би ето на това листо слагам и го залепям тук, да ми залепне. Вече си ги разпенвам тези, както преценя. Липсва нещо също. Тези обаче трите някак си да си им сложа да си залепнат едно между друго. Не, така трите да си залепнат хубаво. Също ще направя и с ето тези. За да не се местят и да не слагам вътре нещо допълнително. Сега сложим. Сега ще го преценя. Не искам да става прекалено натурфен този венец. Тук може би около малката топка самотната. Ето така ще ги залепя тези трите. Да си признай, това розовото ми хареса като цвят и мисля да вкарам още от него. Ще бъде едното със сигурност. Така, тук долната част. Се чудя, може би още едни такива. Да, може би това като концепция ми хареса тук. Така. Да, тук там е малко
маничките сребърни мисля да сложа. Тук, честно казвам, не ми липсват от тях. Мога да го сложа някакси. Ето тези ще ги залепя с тази топка. Тук горе също ми липсва нещо, но искам първо тази част тук да си завърча и да си направя. Да, и тук ще подпъхна от трите топченца, както са. Залепям с силикон. Определено подготвих повече материали, отколкото са ми необходими за венеца, но не искам да го претрупвам целия. Тук залепна силикон. Така, тук горе обаче ми е постно някакси. Така ще сложа хубаво, ама... Такова. Ще се го завърча, да си го виждам както ще виси, че... Не, листото това не ми хареса там. Чуя се още листа, дали има нещо да слагам сега. Не. Повече листа не. Тя маничка. Няма да стане прекалено. Нищо ми липса тук сякаш. Да, ето и това мога да сложа тук. Бяга ми топчето. Тук как би го направила ти? Нещо това ми хареса като идея, само че от другата страна ще направя. А тук няма лошо, може би. Добре, това отстрани ще си го сложа така. Добре. Вътре. Трябва да си го залепя. Може би това е единственото, до което чигнах. Сега слагам с тия долу. Първо тях ще залепя. Така отгоре. Сякаш май най-ми падна като идея. Ето тук. Ако го смачкам, няма как да стане така. Може би това ми хареса сякаш като идея. Няма си го подчекна да го видя. Да, липсва ми нещо тук и тук. Тук обаче... Дали наистина да не ще го залепя тук? Не, не е моят. Може би тази топка ето тук ще се залепя. Ето тук. Може би ето така ще сложа 3 такива. Даже го ги намеря. Различен размер. Да, ето така една купчинка. Добре. Така. Остана едно. Може би ето тук някак си бих подпъхнала.
Ставаме едно отгоре, че малко силикона ми излезе. Чудя се други топченца. Може би тук там е от сребристите. Съвсем мъничко ще поставя. Ето тук, например, ми се искаше. Тук ще го залепя отзади да стои. Може би това е. Изключвам пистолетът с тъпъл силикон и подготвям силиконовата корда. И сега ще покажа вече финалния резултат, как стои закачен. Кордата режа някъде около метър, мисля. Толкова ми се струва, че излезе. Ти я промуша отзад. Ти я промуша така с ножицата, за да мога да си я извадя от другата страна. Хващам си я здраво и натискам да погледна това ли ми е центъра, ако не да, докато е време да изместя. Но да, това ми е центърът. Връзвам 2-3 пъти кордата и сега ще ти покажа аз как я залепям. Не залепям, как я закачам на вратата. Аз я закачам на вратата на банята. Така, първо обаче тук ще си почистя малко тук силикона и след малко се включвам да ти покажа финалният резултат. Ето тук съм промушила кордата на една закачалка от вътрешната страна на банята. И ето как стои отвън. Смятам, че се получи доста добре. Ти какво мислиш? Би ли си направила такъв? И не забравяй, очаквам те утре в ден 16 от Vlogmas, където ще опаковаме подаръци. Ако ти е било интересно, абонирай се за канала. Предстоят още много идеи. А ето тук YouTube е избрал видео специално за теб. Виж го!